слухатка. Не, трябва това се държи. Коя? Това. Те тя му пак влезнали двете в навърши, трябва да ги кажа. Айде сега пей за Буми. Я за Буми изпей, Валя, се първявам с Буми. Ай, Валя, пей. Браво! Айде сега за зеленчуците. Вдигни го сега, хубаво го вдигни акордеончето, изправи го. Така? Друга коя? И аз за буквите. Аб. Да, Аб, давай. Аб. Браво! Ер голям, ер малък юя. Това е нашата азбука. Браво! Сега изпей, дай сега от дома, искаш ли? От дома. Че само трак. Давай. Къде му чекамте? Часовник трака с лъскави стрелчици. Тик. Так. Чакай. Давай, мама. Браво! Тика, така е дечица. Ти голям музиканчен, не? Друга коя? Обичам да те. Друга коя мама ми купи. Мами. Давай, ама изправи акордеончето, изправи го. Така. Чакам. Мама ми. Мопине. Утинки. Яня. Тути ес. И бутулути дипс. Сукаяте. Катае. Кутулипси. Някабо. Ебае. Ятито. Браво! Голям концерт. Друга ще пееш ли? Това трябва да виждам да залипите само че го залипа. Я покажи на баба, на двете баби как танцуваш. И аз стани да потанцуваш и ще пеем. Стани с акордеона и покажи как танцуваш. Ще покажеш ли? Остави го акордеончето, потанцувай малко и после пак. Да си играеш, като искаш акордеончето. Друг. Кой има така? Копченце. Това какво е, мамо, дето свириш на него? Копчета. Копчетата ни, това как се казва? Ей там. Тука. Да, какво е там? Копче. Не на копчето. Това ти свириш как се казва? Акордеонче. Акордеон. Акордеон. Друга коя? Там госпожата свири на голям, пък ти на малък. Тук така и не може пей. Защо да не може да пее? Тук.
Тук не може да пее. И тук не помня. Хапна ли си, Мари? Искаш ли малко мусака да ти сложим?